Здравейте, мили мои реактори, и добре дошли в едно ново видео, където днес ще реагираме на 4 кратки страшни клипчета, от които то всъщност всичките се казват така, но първото е Чарли Чарли 2, защото първата част я гледахме преди година, може би. Другото е Чарли Чарли, но е от друг канал. Третото е Чарли Чарли, но е от друг канал. И четвъртото е Чарли Чарли 2 от предишния канал. Абе, много Чарлита става, защото ми го предложихте в коментарите и си казах, що да не събера няколко и да реагираме на тях, да видим какво ще стане. Така че, ако това видео ви хареса, тези реакции ви хареса, искате още подобни, предлагайте в коментарите, ударете бутона за харесване, а да станете и вие реактор. Нека започваме с първото, което е продължение, може го гледате в там, не знам кое видео, но тук пише Charlie, Charlie, are you there? This pencil game is to die for. Нека видим, те са сравнително кратки, тъй че да. Има някакви субтитри, ще видим как са. И го питаш Чарли, Чарли и го питаш нещо, то трябва да се мести молива. Нещо такова беше. Charlie, Charlie, are you there? Да, и го сега го пита, тук ли си, Чарли, What? Чарли? Really, Ellie? You're no fun. Charlie, Charlie, are you there? I told you, it doesn't work. Значи наистина е тук. Are you doing that? It isn't me. Charlie, Charlie, prove you here. It's not how it works. You Да have to ask докажа, yes че or е no тук. questions. Okay. Charlie, Charlie, can you spin the pencil around? Уоу. Найс. Charlie, Не ми Charlie. завъртя го. Can you move something in this room? Дали може да премести нещо в тая стая? Да. Мръдна диванчето. Charlie, Charlie, are you a good spirit? Дали е добър дух? Не. I don't like this. I think we should stop. Charlie, Charlie. Ellie! Charlie, Charlie, did my boyfriend cheat on me with Nora? Дали приятеля е изневерил с тая нямата приятелка? Да. А мисля, че лъжа. Ellie, I can Oh. explain. Charlie, Charlie, can you make Nora disappear? Нали, може ли да накара тая да изчезне? Кой я взе? Charlie, Charlie, can we stop? Дали може да спрем? Не. Как ще спреш, човек? Той сега и тебе ще вземе. Айде, спряха тока. Charlie, is that you? Ми, кое може да е Чарли? Айде, няма един молив вече. Как ще отговаря сега? О! Еми, явно това беше първото филмче Чарли Чарли 2. Еми, не беше кой знае какво, така че мисля, че директно му дам една оценка 6, може би повече отида към 5, но ще му дам 6. Така че да, това беше уж продължението, не е продължението, просто да. Нека видим другото, което е от нов канал, който се казва Чарли Чарли. Вау, колко интересно. Тъй. Добре, нека видим, пак е някакво кратичко. Значи в миналото бяха две момичета, тук ще е само едно човече. Даже има свещи,
Оп, грешно го сложи, трябва нагоре да сочим улева. Не, се тая. Charlie, Charlie, are you here? Сега пак е наобратно. Мале минус точка, Charlie, направо наобратно. Charlie, are you here? Сега пак е наобратно. Charlie, Charlie, are you a good spirit? Ми питат го същите неща. Добър дух ли си? Той пак не. Да. Charlie, Charlie, will I win the lottery? Дали ще спечели тотото? Лотарията. Really? Това беше изключително шумно. И какво спечели ли сега? Спечелила е $250,000. Браво. Yes. Значи те са телефонни измамници. Thank you, Charlie. Thank you, Charlie. Thank you so much. Charlie, should I break up with Josh? Дали ще да се раздели с приятеля си? Що? Ко ти направо? Аз защото си събрал, защото вече изпечелила пари и му пише, вече имам пари, чао. Ага, много е мислила и мисля, че най-добре се разделим. Това му казва накратко. О, не. Charlie, goodbye. Няма такъв отговор. Charlie, I want to win the game. Много тъп. Charlie, please end the game. Дай, опет. Просто му вземи моливите. Силна романтична вечера с тези свещи. Какво ще гори листа ли, бе? Ай, моливите. Това е решението, да. Майко мълче с нотификации. Значи тук и казаха, ами не се спечеля лотарията, дай ми ти $5 само. Защото нали беше грешка. Че това ли беше? Charlie, are you there? Добре, защото излеземе това за другото филмче веднага. Ами това беше... Има 6 милиона гледания. Как? Това е ненормално. Човек, това филмче беше... Нали малко по-различно, не беше някак така, о, страшно, ето един джампскер, там нещо такова. Тези звуци много ма дразниха, дето някакви там триони режат, какво правите, аз не знам, брат, нотификациите съждите са изключително шумни. Така че на това мисля, че му давам 4, ако трябва да съм напълно честен. Нека им следващото, което пак се казва Чарли. Вау. Пак е някакво кратичко. А този път пак са две момичета като първото филмче, защото в миналото беше само едно. Relax, Lara. It's just a game. You don't mess with this stuff. My cousin tried it once. Weird things happen. Sure. And I bet Bigfoot was their babysitter. Значи той се казва да се успокои, пак другата вика, моята сестра веднъж го прави, стари неща се случиха. Shall we? И сега да го призоват. Чарли. Charlie, are you there?
See? Nothing. Can we stop now? О, не, той се призова. Did you see that? Но той да се мръдна, не се брои. Maybe it's just Raya or something. Watch. Charlie, Charlie, do you want to play? Да, значи Чарли искат да си играят. Rosie, please stop. It's just, I don't know, maybe it's off balance. Вау, веднага почва да се случват неща. Can we please stop now? Okay. Wait, you have to say goodbye. You can't just goodbye. Why? You have to end it properly. Or the spirit stays. Fine. But before we say goodbye, I want to make sure it is the spirit. What do you mean? So far we have only asked yes or no questions. How do you know it is the spirit moving this pencil? Maybe it's just a coincidence. Just do whatever you want. But let's just finish this. Okay. Добре, значи казаха там... Не, чакай, за да приключим, трябва да кажем чао. И той се каза, добре, но преди да кажем чао, нали, трябва да го питам дали наистина и той, защото значи кой знае кой може да, нали сега ще го питат дали и то. Charlie, Charlie, can you possess my friend, Lara? What? Are you crazy or what? Possess yourself, not me. Чарли, можеш ли да обладаеш, нали, тая приятелката ми? Ми няма отговор. Chill, it's nothing. Lara? Да, мисля, че вече е обладана. Не, тя просто заспала. Lara? Остея, остея. Тя си чува, както ти каза. Lara, okay? Това е тая кукла или не знам какво се бъдеше от един филм. Добре, това беше третото филмче на Чарли за този епизод. Честно казано, беше, мисля, че по-добре от второто. Така че на това мисля, че ще му дам една петичка. Да, няма какво да дам повече. Така че нека отиваме към последното Чарли 2, което е продължение на това, което и сега гледахме. И е двойно по-дълго, 8 минути. Така че нека да видим. Стари неща. Това тя ли е, дето от първото филмче, Лара ли, как се кажеш? Ето го листа, да. My game from the 5th grade. Нейната игра от 5-ти клас. I remember playing it with my sister. Тя е играла със сестра си, ма тут... Sister. Let's see if it still works. Charlie, are you here? Това няма субтитрите вече, да. Значи помня, че е играла със сестра си.
Are there any spirits in this apartment? Има ли духове в този апартамент? Харесва ми как е тук под камерата на No, отдолу е изтъркано Yes, т.е. явно са ги написали грешно първо. Charlie, are you watching me? Гледаш ли ме? Чарли ме гледа, той е реактор. Are you a good spirit? Добър дух ли си? Да, бе. Все още повярвам. О, и тук вече се отдъхва. О, той е добър дух, няма какво да ми стане. Charlie, will I die tonight? Чарли, ще умра ли тая вечер? Ко да го питам, брат? Да, най-нормално. Guess I stumped the ghost. Какво? Не разбрах какво казва. Нещо си дух. Сега отговаря, да. Те просто имат... интернета му изпира на Чарлито и за чак сега е получил въпроса. Значи ще умре тая вечер. Най-вероятно вятър. Charlie, if you are here, show me a sign. Ако си тука, покажи ми... докажи ми, че си тука. Сом мърда молива. Какво повече да покажа? О, не! Паднаха някакви листи. Паднат. Хей, сис! Здравей, сестрички! Значи не е Чарли, тъй ли? За какво си налята с кола, като няма пиш? Is someone with you? Някой с теб ли е, Чарли? Да. Сестра ми ли е? Да. Ще ме убие ли? Да. Познавам ли го това, който иска? Да. Is it my sister's spirit? Сестра ми ли е наистина това пита? Charlie, do you know how she got killed? Знаеш ли как умря или какво? Нещо такова спита. It was an accident, right? Инцидент. Сестра е от миналото видео. И дете облада. Май, така трябва да е. Не е било инцидент. I didn't kill her! Добре, може би аз не знам какво се случва. Историята е малко шантала. Но то се звика, не я убих аз. It's gone. It's gone. Оля накрая ще спие количката. Но каза, няма го. Нали? Свърши се. Приключи. Найкс.
Някой бяга някъде. Листа се е върнал. Да, също. Заради грешката е, има yes под много. Някаква жена с синя рокля притича от банята в спалнята. Тя да пусти климатика, защото гледа това топличко. О, боже мой, 8 минути за това ли, човек. Но накрая каза, здравей, сестрички, отново. Значи от коридора, където чу стъпките до спалнята до края, е казано, е било 2 минути. Аз се чуя, защото минаеш толкова бавно времето. На миналото мисля, че му дадох петичка, на това ще му дам тройка. Това е като по чудо с по-нисък резултат от това, дето печелише пари тая. Гледахме Чарли, мисля, че повече Чарли няма гледаме, защото тут няма нищо интересно. Просто за Чарли, ти ли си? Дух ли си? Ще ме убиеш ли? Иди си какво? Тинтери, да. Ако тази реакция ви е харесва, искате още подобни, може да предлагате в коментарите на какво да реагираме. И също така да ударите бутона за харесване, да си бъдете станете и вие реактор. И да, хора, благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане.